Окуражаващ шепот. Някога в очарователното кралство Долория живял млад и нерешителен крал на име Алекс. Обичта на народа му била безбрежна като океана, но и нелоялността на хората била прекалена. Ваше Величество, хората имат нужда от средства за предстоящия голям фестивал. Какъв фест? Ау! Разбира се. Една турба с злато стига ли? Май ще са ни нужни 3 турби. 3! Вероятно ще ви трябва време да помислите, Ваше Величество. Това е за хората. Разбира се. Благодаря, Ваше Величество. Какъв фестивал ще има? Няма никакъв фестивал, но с ето това злато можем да си сфабрикуваме такъв. А останалото? Е за нас! Коварните придворни непрекъснато мамели Алекс, въпреки усилията му да подобри живота в кралството. Истина е, сградите се рушат. Нека вдигнем нови. Или да поправим тези. Но новите сгради са по-внушителни. Но ще са нужни средства за това. Каква екстравагантност! Както и повече земя. Възмутително, Ваше Величество! Алекс не можел да откаже или да им се противопостави и те се възползвали от мекия му характер, присвоили всичко и нищо не оставили на кралството. Но придворните не били единственото предизвикателство. Здравейте, Ваше Величество! Лейди Ела? Лейди Ела, чаровна и остроумна жена, била пленила сърцето на Алекс и знаела това. Ти изглеждаш прекрасен. Ела, изглеждаш направо зашеметяващо. Ще се поразходиш ли с мен? Момент, моля. Какво казвахте? Нищичко, приятна разходка. Алекс съжалил, че я пуснал толкова лесно. Как можах да й позволя да си тръгне толкова лесно? Ще ми се. С нечия помощ да добия увереност, да отстоявам себе си. И тогава да имам шанси и села. Изглежда звездите чули съкровеното му желание. И една падаща звезда прелетяла през небето и оставила след себе си вълшебен прах, който останал в гардероба на Алекс. На следващата сутрин... Ваша кралска сънливост! Време е да заръмжите! Кой е? Сигурно съм сънувал! Сън ли? Алекс последвал гласа и отворил гардероба. Задушният гардероб изобщо не е сън! Споделям твоя кошмар! Сънувам ли? Да те ощипем и да разберем! Не било сън! Дрехите му наистина били оживели! Но как? Невъзможно! Невъзможното е твоята доблест! Липса ти смелост да изкажеш мнението си! Нямаш куража да признаеш любовта си! Чакайте, аз... Ти... какво? Бъди нежен с него! Точно така! Пожела си помощ и ето! Ето ни, за да те подкрепим! А сега се облечи! Дрехите имали собствено мнение и Алекс бил прекалено стъписан, за да откаже. И така започнал денят му. Вързал си ме прекалено стегнато! Благодари се, че не те тъпчат! Тихо! Ваше Величество! Да? Имаме предложение, за да може кралството да просперира. 5 турби със злато ще стигнат. Внимавай, кралю! Тези хора са по-вмирисани от рибата на пазара. Не съм сигурен. Ние ще се оправим, само ли дайте златото. Покажете ни плановете. Планове ли? Как? Какво?
Ще се справиш. Бих искал да видя плановете. Придворните му останали изненадани. Не ви трябват плановете, ваше величество. Да, трябват му. Да, трябват ми. С Богом! Оставил ги напълно объркани. Виж кой прояви непоколебимост. Ще ме въвлечете в неприятности. Тук сме, за да те пазим от неприятности. Не можеш да им се опълчиш. Мога лесно да се справя. С кое? Леди Ела? Дрехите усетили как сърцето на Алекс забило лудо. Значи тя е тази, която харесваш. Прекрасна е. Вие чухте ли нещо? Разходка в градината. Разходка в градината? Питай я. Би ли искала да се пошляем из градината? Не, имах предвид да се поразходим в градината. Колко неловко. С радост ще се разходя с вас в градината. Алекс щял да подскочи от радост. Двамата села се разхождали под слънцето и се любували на цъфналите цветя. Ах, влюбени гълъбчета! Гълъб. Млад гълъб. Гълъбите олицетворяват мира, но мирът изисква смелост. Забелязах, че придворните ти те притесняват, но днес успя да им се противопоставиш. Видяла те. Възхищавам се на смелостта. И ти се възхищава. Харесвате. Тихо! Оживелите дрехи, всяка със своята уникална индивидуалност, въвлекли Алекс в поредица от неловки ситуации. Но с всяка ситуация той става все по-силен. Ах, сутрешното слънце е толкова романтично! В сравнение с шкафа за обувки. За какво мислиш, кралю? Придворните искаха злато, земя и други неща за благото на кралството. Но кралството не е по-добре. Ха! Защото златото е за тяхна собствена полза. Това не е ли кражба? Как да разберем? Със свито сърце Алекс се обърнал към Ела. Леди Ела! Проницателната Ела уловила тревогата му. Случило ли се е нещо? Притеснява се за теб. Колко сладко! Алекс се взрял в честните очи на Ела, а тя разбрала тревогите му и се замислила. О, скъпи, какво ще кажете да поканите придворните и благородниците на бал? Тя му обяснила, че така ще има възможност да разкрие коварните им схеми. Идеята се харесала на Алекс. Ще поканя само най-доверените хора, включително и те. Колко смело! На следващия ден Алекс събрал всички, на които вярвал безусловно, но притеснено измънкал заповедите си. Аз трябва да ми... Всички го гледали объркани. Ваше Величество! Бъдете смел! Каква лоялност! Прави са, ако обичаш народа си, говори от тяхно име. Воден от любовта към народа си, Алекс обяснил всичко. Стражите и съветника били ужасени от това разкритие и веднага измислили план. Скоро организирали бал и всички придворни били поканени. Нашият крал организира този бал в чест на упоритета работа на своите придворни. Благородниците се подсмихнали доволно. Да, да мислят, че нищо не знаем. Нищичко не знаем. Трябва да разкрием плановете им за до вечера. Балът продължил, а Алекс и доверените му съюзници се опитвали да съберат доказателства. Но придворните се държали предпазливо. Здравейте, уважаеми! Балът не е ли възхитителен? Жалко, че скоро трябва да свърши. Не и за нас. Какво имате предвид? О, нищо. Те се отдалечили, но Ела ги държала изкъсо. След това ще отидем на нашата сбирка. Ха-ха! Нашата пищна сбирка. Тя предала информацията на Алекс. Май точно това подозирах. Балът вече привършвал, а Алекс се чувствал отчаян. И тогава го осенила една идея. Сако, ако те дам на някой от тях, ще разбереш ли къде отиват?
О, да! Алекс настигнал един от придворните. Очакай! Ваше Величество, навън е доста студено. Можеш да вземеш сакото ми. Придворният не заподозрял нищо, облякал сакото и изчезнал в нощта. А сега да видим какви ги вършите. Промъкнали се до една осамотена барака далеч от замъка, където благородниците се събирали заобиколени от купища злато. До утре ще съм изпразнил хазната. Сакото слушало внимателно и разбрало за плановете им да откраднат богатството на кралството за себе си. Предатели! С толкова власт ще превземем цялото кралство! Среща утре през нощта тук, за да планираме детронирането на нашия боязлив крал. Боязлив крал ли? Да им покажем на тези лицемери кой е шефът. На следващата сутрин сакото се върнало при Алекс и предало всичко, което е чуло. Добра работа, Сако! А сега да изчакаме до довечера. И да хванем тези долни предатели! Охо! Колко много вълнение! Аз искам да поспя! Алекс на часа предупредил дворцовата стража. Как смеят да ни предават? Ще бъдат затворени за кражба от двора и народа. Стражът тръгнал към войниците си. Как разбрахте за това, Ваше Величество? О, внедрих един дребен шпионин. И щом паднала нощта, войниците устроили засада на изненаданите придворни и благородниците. Какво става? Пуснете ни! В никакъв случай! Ваше Величество! До тук с интригите ви! Да, кой сега е страхлив? Избавление! Войниците събрали групата предатели и ги върнали в двореца, заедно с откраднатото злато. Там Алекс с изненада срещнал Ела. О, дали не чакате? Разбира се, че не. Леди Ела, още ли си тук? Да, очаквах ви. Бях права. Харесва те. Кажи, че и ти я обичаш. Тихо. Леди Ела, благодаря, че ми помогна. Аз... И... те обичам. Ела погледнала изненадано Алекс, който се изчервил от проявената смелост. Ще го отхвърли ли? Няма. Ако го направи, ще ме използва да избърше сълзите си. Но Ела го прегърнала силно. Най-сетне го изрекохте. И аз ви обичам. Да! Придворните интриганти и благородниците били затворени за престъпленията си и Алекс се обградил с по-добри и доверени хора. Кога е следващата ви среща, Села? Не е среща, ще обсъждаме важни дела. Важни дела? Бутуши, нещо да кажете? Бутуши! Но бутушите останали безмълвни. Все по-увереният Алекс се противопоставил на злонамереността. Дрехите му помагали, но с времето магията изчезнала и те повече не проговорили. Случило ли се нещо, скъпи? Ще си купите ли нови дрехи? О, не! Тези са много специални за мен. Бяха до мен в най-тежките ми моменти и ще останат и в най-добрите. Макар магията да изчезнала от дрехите, вътрешната сила на Алекс останала. От нерешителен крал той се превърнал в уверен лидер. Под негово управление Долория станала проспериращо кралство, доказателство, че ако си смел и честен, ще надвиеш интригите и манипулациите.